Синия конец. Има 10 метра надолу. Тръгва пак надолу. Ударник е аванс. Аз гледам синьото, където е край на синьото е 10 метра. Той е тук някъде, 10 метра отдолу. Още и балони не е почнал да фърля. Честито толстолоб. Ти си цар на толстолобите. Толстолоб все беше отгоре на водата, отгоре ще да излезе. Нека да си плава, жал. И аз тък му вземам малко аванс. 2 метра, той се вземе да го се не види. Ама аз гледам там конеца. Синято дето е, виж? Да. Чай да спирам, че ти мога вайш цял ден това чудо. Да, спирай.